И здравейте, приятели, аз съм Крис Джобик Гейм и тук ще играем на оцеляване. Тук трябва да проместя тези кокошки просто. Тук ни е банята. Сега да ви покажем и какво има. Ето тук. Тук просто малък басейн. И някаква масичка, диванчета. Тук това са стълбите. От тази страна тук са моите чества, а и ето тук факли. Тук това, тези неща, а и аз съм тук. Тук на ProGamer X нещата. И печки. Защо ми лаги бе? Тук нещо като хладилник. Аз съм да ви покажа градината. Това е градината. Втори етаж. В тази част тук няма нищо. После ще покажем мината, но няма да влизаме много надолу. Тук телевизията. Да слезам надолу. Тук ще убих едно зомби. Така. Ето, нахранихме се. Сега да покажем голямият басейн. Но първо ще направим едно нещо. Да ви покажем само мивката. Но няма копче. ProGamer X сигурно кой махне. Ето. Да го сложим. И ви покажем как работи. Само трябва да го цъкнете и то ще отвори вратата. И ето така имаме копчето. И спуска водата само. И когато го цъкнем пак, ще се изключва. А и тук трябва само да поставите вода. И сега покажем истинския басейн. Прибавили са някакви зелени неща. ProGamer X вика, че ги убил. Някакви зелени неща, където ти дават от това, сега ще го видите. От ето това там зеленото. ProGamer X вика, че ги е събрал. Или ги е читнал, не знам. Сигурно ги е събрал. Сега видите. Има нагоре. Не, реклама, помощ. От тук качваме се и скачаме. Ето така. Така. И така. А и тук можем да спрем водата. Като натиснем това, това, това и това. И имате безкрайна вода. А сега от другата страна. Качи се бе. Това, това, това и това. Спри бе. И басейната празен. Мислим да направим водна парзалка. Все някак си ще го измислим. Но сега пак да пусна водата. Забравих, че не може от тук. Така е също с градината. Сега ще ви покажа.
Само да пуснем водата на басейна. Ето. А тук е нещо като мини водна парзалка. От тук ще скачим. Ще скачим на другия път. Добре. Да пуснем водата. Сега ще кажете, че е тъпо това, но не е тъпо. Вижте сега. Идваме тук. Събираме си нещата, обираме. Събрахме 21 такива и добре, това там ще го оправя. И просто си го поставяте. Ето така. Мисля да направим фер. Ех бе, нищо. Сега да пуснем и другото нещо. Що не става? Сериозно? Само до тук. Що само до там, бе? Преди беше повече. Пълно разочарование, хора. Днеска ми върви. Пускай, бе. Те много няма да ни хранят, затова яще кокошки. Не, ще избягат. Родиха. Аз ги храня само за левели. Опс. Кой не съм нахранил? Арпи. Добре, толкова ви стига. Какво ви покажа? Още да, ще ви покажа минато, но няма да влизам много навътре. От тук надолу. И от тук надолу, но сега не ми се... Уау, това съм го виждал. И не искам да го виждам. Да се изгуба. Тук мината е много голяма. Ами, показах ви всичко. Нагоре. Така, нагоре. Качвай се, бе. Така. Минаваме. Аз да не съм ви показала и това. Ето го. И него. И това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Христо 2BG Game. И довиждане!